Здравейте, драги зрители! Днеска съм на пътечката към мини Далхилчето. Всъщност и от тук те може да се мине към Черковното, кой както се избере. Аз реших от тук да мина. И сега се спускам към Амбаир. По-точно ще ми бъде сегашния маршрут, защото днеска се правя малко по-голямо разнообразие. И на Хамамбаир ще се срещна с Пепито и оттам вече по стълбите надолу ще направя едно фрирайдченце така да се изкепа. Каманаци, така бе.
Къде тук е? Аз се връщам аз. Тук май е задънено. Величествена гледка към парк Сините камъни Сливен, бейби. Това е уникално тук. Просто уникално. Голяма наслада за душата и за окото. Thank you.
изглежда. Бре. Какво става тук? Строиш нещо. Oh.
Те сме всички смотани. Махай са, бе, ей! Голям кеф. Ще се чакаме долу. Чак долу къде? Да. Нали знаеш къде? А, да. Да. Здравейте! Най-долу, нали се сещаш, Пепси? Да. Ето да идваме с тебе там, тъй ли? Да. По стълбите само надолу. Ай сега да ги видим тези на къде отиват, че аз от тук ще се спускам още. Айде, како идва по стълбите? А, не те. Най-долу ще чакам, като съм там. Извинявайте. А,
Здравейте!